И следващия ни доставчик, това е Националният център за обществено здраве и анализи. Ето го линка. Не го намира. Добре, тогава ще го пуснем в Google. Може би са променили нещо като Национален център обществено здраве и анализи. Така. Така, ето така им изглежда сайта. И отново, както сме говорили много пъти до сега, търсим ключовите думи или статистика, или данни, или статистически данни. Виждате, тук има малка вариация по темата. Пише статистически здравни данни, като можем да изберем директно менюто. А всъщност не може да изберем директно менюто, може да изберем оперативни данни, годишни данни, международни данни. Оперативните данни, това са данни, които са текущи и се дават на по-кратки периоди от една година. А годишните данни, сами разбирате, те се дават на едногодишен период и съответно международните данни са свързани с някакво международно сравнение по държави. Така, и примерно, какво искаме да видим? Да кажем, искаме да видим умрели на 1000 човека население. Какво се случва тук? Отваряне PDF. Тоест, ние имаме един от така най-неблагоприятните варианти, при които имаме готови таблици, фиксирани таблици, без възможност да филтрираме, без възможност да променяме структурата и на всичкото отгоре в PDF. Разбира се, PDF-а можем да копираме и да пействаме в Excel. Видяхме миналия път как става, че може да се направи. Но така или иначе, това от трите варианта, които разгледахме, е последния най-неприятният вариант, при който след това имаме нужда от допълнителна ръчна работа, за да преструктурираме данните. Сега, аз отворих на посоки международни данни. Нека да отворим нещо от оперативни данни. Какво имаме тук? Ето да кажем имунизация и реимунизация. Нещо, което напоследък е много актуално. Само за това се говори. И може да видим извършени имунизации и реимунизации. Отново ни отваря файл. Отново ни отваря файл и този файл отново е PDF. И съответно ние виждаме тук какво се случва с различните ваксини за различните заболявания през 2021. Само да погледнем първото полугодие на 2021. Разбира се, нормално е, защото с единственото пълно полугодие, което е минало, е първото. Второто полугодие все още не е минало. И така, така че може да видим тази информация. По същия начин можем да видим и от годишните данни информация. Да кажем, ето заболеваемост на населението. Примерно злокачествени новообразования. И отново отваря PDF, отново с фиксирана таблица, отново с т.е. без възможност нито да филтрираме, нито да променяме структурата. Сега, освен това обаче, освен че имаме тези статистически данни, които гледахме и които, както виждате, като отворим каквото и да е, излиза един PDF, на който има една таблица само. Тази таблица може да е на една страница, може да е на няколко страници. Освен това, Националният център по обществено здраве и анализи издава собствен годишник. Така че, виждате, наричат го справочник здравеопазване. Издават изписания, разбира се, но тъй като ние говорим за данни, нас ни трябват тези справочници. И когато изберете този справочник здравеопазване, тук вече виждате съответно
самия целият текст на целия справочник. Тоест, това, което най-грубо казано, това, което го имаше като оперативни данни, като годишни данни, като международни данни, тук го има вече, само че по някаква причина не иска да го отвори, тук го има вече събрано в едно книжно тяло и най-вероятно в това книжно тяло има и допълнителни данни, които иначе на отделните страници ги няма. Ето, сега ще го отвори вече. Добре. Явно му е трябвало повече време. Така. Ето как изглежда този годишник. И те го наричат справочник, но тъй като съдържа данни в рамките на годината, затова го наричаме годишник. 96 страници, т.е. доста обемно е и съдържа доста много информация, свързана с здравеопазването. Искам да отида на съдържанието, просто за да се ориентираме за това какви данни може да намирате вътре. Ето го съдържанието. Значи имате състояние и движение на населението. Това го имаше и като отделни страници в годишни данни. Имаме заболеваемост и смъртност по причини. И това го имаше като отделни страници. Имаме здравна мрежа, медицински персонал, дейност на лечебните заведения и така нататък. Имаме и информация по области, т.е. не само на национално ниво, а и по области. Ето го, имаме и международния преглед. Съответно, по всички тези теми, които са свързани с здравеопазването, можете да търсите информация в тези справочници, които издава Националният център по обществено здраве и анализи. Така че това е накратко за този доставчик на данни. Виждате, че независимо как търсим данните, дали през ключовата дума статистически здравни данни или през съответния справочник, вие в крайна сметка достигаме до PDF файлове, в които има готови таблици. Без възможност за филтриране, без възможност за промяна на структурата, но отново за кой ли път да кажа, въпреки че това е най-лошият от трите варианта, несъмнено удобство е, че може да си го правите от вкъщи във всеки момент, когато поискате, без да се съобразявате с работно време на някакви библиотеки, без да се съобразявате с това, че трябва да пътувате от вкъщи до библиотеката и обратно. Така че дори да не е най-добрата форма, под която дават данните, самия факт, че данните ги има и че са достъпни онлайн, вече е голям плюс. И така, спирам записа.